Айде, момчета, почти стигаме Сърбия. Бати гадното. Сега ще стане шикарно. Боже, няма една кола на границата, гледай. Гледай, бедствие. На всичко отгоре няма Нико. Заплет. Купува си електроника. бяла техника. Бяла техника, да. Бяла е, да. Много гадно да не караш колата, а тя сама да си върви. Вратително е! Това е да пикаш на красота, зеленина, хубава магистрала. Айде, вече сме къде? В Алексинац. Зареждаме телчето и после продължаваме да бедстваме. Няма как. Трябва да се бедства. Човек, не пикай! Виж каква табела има. Не мога. Не пикай, бе! Илон Мъск стои в една конферентна зала и казва, искам когато се качва да И аз не съм ги пробвал да видим дали са хубави. Я, на Жорката сандвичите. Оха! Искам когато давам мигач. Тук зареждаме сега 60 кВт, защото е този пичага и там с таксито и той зарежда и си ги делим, а там има още един и няма как да зареждаме с 120. Много е скучно да се возиш, нали? След около 3 часа и половина почивка заредихме 15 кВт и тръгнахме посока Белград отново. Но поне поспахме. И хапнах. А, какве? Да. Целувахме се. Много хубаво. Не баш. Много хубаво. Ето, вече сме на Икеа, Сърбия, Белград. 200 meters onto the roundabout and take the second exit. Да, много яко. Икеа. Много яко. Стигнахме на 16%. Лични карти ще ги върнем тук, да не ги изсипаня. О, да. Yes. Секси. Айде, вече сме у Хърватска. Зареждахме няколко часа преди това на авията. Абе, цяло бедствие, смисъл, на никой не препоръчвам да си купува такава бяла техника. До тук сме дошли с 0 лева, човек. Ти представяш ли си колко отвратително да пътуваш 600 км за без пари? Това е ужасно, ужасно е. Не седам по твоите. Ето, зареждане, поредното зареждане. Този път обаче, за съжаление, е платено. Направо ужас. Ужас. Може да уринираме. Ще уринираме в бензиностанцията. И там не е безплатно. Абе, направо си е бал малката. Значи искам да ви кажа, че кенефа тук е безплатен. Безплатен е. Да знаете. И съм супер доволен. Мога да ядеш от него, толкова е чист. Тук пак зареждат, човек. Пак зареждат. Залепват, зареждат, всичко правят. Така е. Като искаш да ти е ефтино, чакаш и пак не е ефтино. Ядеш сандвичи, защото Чакаш и пак не е си ефтино. дал парите за Тесла. Да, Защото е скъпо. ето. А тук в Хърватска е много скъпо, те вече приеха еврото и си е бал майката. Е там. Няма хора по пътя. Е там 1,44 бензина, 9,5. Заеби. И хората не си карат автомобилите. Не ги карат, човек. Тук бе ужас. Не си купувайте. Даже кола не си купувайте. Ходете с градския. Най-добре. Ето го човека. Вижте го. Още един глупак като нас. Жена му е сърдита, говори му. А па ние, ето. Сега, а на Пенчо БМВ-то можеше да не спира тука. На Пенчо БМВ-то можеше да не спира. Ето. Ако беха с нормална кола, щеха са си вече в Австрия. Ето, пристигнахме вече в Словения. Ще заредим за пръв път до Любляна.
на най-яките и нови сертифицирани от Европейския съюз. V4. Топ. Много грозно, много гадно, мирише на краешки лайна. Австрия. V4. Ужасно. Ужасно. Само зареждане. Само зареждане през 300 км. Ужас. Да, карам с 110, защото толкова ограничението. 62 км до чарджера. Имаме прекондишни батерията. Австрия. Почти до Салцбург. Вече сме в Германия. Бавария. Това са такива вендинг машини. О, да. Тесла хъпче. Не знам с колко чарджера. 30 на мисче. И има шоп. Доста яко. Доста яко. Само за бедстващи. Ето и в самия хъп какво има. Има някакви вендинг машини. И кафе, но без мляко. За нещастие и кенефче. Хубаво кенефче. Какъв кенеф? На Тесла кенефа. Така е на немския автобан. Много кара и е много печен. Много печен, много печен. И като ми се откри. Ето, къде сме в момента. Your destination is on the left. Трябваше тук да направим My storage. майте. Не са много лесни за влизане. Много са, това е гадно. Аз искам като отворя водата да се изсуля от... Айде, взимаме ли колата? Тук няма хой коли, човек. Виж, всичките са някакви... Всичките са за смутаняци и за педераси, най-важното. Каквото такова, човек, сега. Нямаме пари да си позволим да караме 1.9 TDI. Това Ние е. сме много хомо, как ще си вземат. И за себе си, за да останат ръцете... Отива. Тък му взехме колата. Всичко е точно. Имаме кола, номера, документи, всичко. Жорка, как е експириенса? Перфект. Така. И така, взехме колата, не сме спали колко време, бе? Не сме спали. Карали сме 18 часа, може би, понеже още около 7-8 часа сме зареждали сумарно. И сега е време за забавления с гълъби. От тия гълъби германеца Ахмед прави дюнери. И се вземе 3 Dark Forest, да. 3 Dark Forest. 3 Dark Forest, 3? Това е, човек. В ЕСКБ в Барселона поручваме си голяма бира.
веща. Найс. Джус на мечта. О, не! Дали ще ни стигне батерията? Шошка, какво мислиш? Не съм способен на мисли. По дяволите! О, минахме на жълто. О, да. София стайл! Бейби! Аре, вин за нубето. Данубе ривер. Не можам да се спикаем в Дунава. Не можахме. Мамка му. Аз зато съм тръгнал. Ето го. Данубе ривер. Thunderfuck! Искам да пикая в Дунава! Пара-па-пара-па. Тръгваме към... така да е. Вече сме доста близко до Шегет. Мек. Ето го Мекия. The Meg. Кажи мега. Мега. Мек. Много яко. See you later, alligator. Това път само зареждане. Какъв е то динозавр? Айде пак. Алфа мейл. Опа! Вече съм сам, бате! Може да си пуснем сърцко, Драгана, уха! Yeah! Полна любов, полни снови, više ne zovi. Айде, вече сме в Българистан. Bez mene radi, znam radio si to, samo da bi mi se zgadio. Имаме си кола, прекара се колата, всичко е топ.